До скоро. Аз ще се взема с Ашли. Идете с приятелчетата да внесете малко смут на пресконференцията. Трябва да се обадят в полицията. Бинго, имам сметки за увреждане с Кейдж. Добро, кученце. Искаш ли да ти дам едно хубаво кокълче? Вие сте научен работник, а не престъпник. Не се забърквайте в тази история. Този продукт ще убие баща ви. Все още не е късно да спасите живота му. Спасете и себе си. Умолявам ви. Освободи я. Това е изгаряне. Не е той. Госпожи и господа, моля за вашето внимание. Аз съм Едуард Кейдж. Благодаря ви за търпението. За съжаление, баща ми беше възпрепятстван от непредвидени обстоятелства. Моля да извините закъснението му. Ще дойде всеки момент. Госпожи и господа, Хамилтън Кейдж! Благодаря. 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 Бъди кратък. Тази вечер честваме триумфа на живота и дългоочакваното дълголетие. Ще го получите благодарение на билковата добавка L99. Храната ви ще се превърне в източник на сила, в извор на живота. Защото L99 е чиста енергия, чистата... Чиста какво? Сила, чиста... младост. Обещавам ви, скъпи приятели, едно светло бъдеще. Предлагаме ви L99. Не съм сигурен, но казват. Не съм сигурен, но казват, че от храната в приюта яката се драйфа. че от храната в приюта яката се драйфа. Кучета! Бягайте! Ела, татко. Не трябва да оставаме тук. Хайде, идвай. Погледни ме. Хайде. Така ти се пада. Побързай, татко, добришкият ми татко. Точно така, надясно към асансьора. Къде отиваме? Здравей, Сладорано. Тя е непълнолетна. Скоро ще навърши 18. Ей, каубой. На мен ли говориш? Свърши добра работа. Хамилтън Кейдж ли търсиш? Тръгна натам. Къде точно? Към асансьора, Дик Трейси. Благодаря. Ти си готино маце. Пази се, красавецо. Обади се да се видим. Ние сме на покрива, синко. Хеликоптера ще дойде след минута. Да не си се побъркал да избягам от славата си никога. Каква слава? Ти си се побъркал. Аз? Казах ли ти, че си луд? Луд си ти, не аз. Кейдж, вие не си давате сметка какво правите. Ставате опасен за околните. Предайте се на полицията. Никога. Татко!
Вие сте сериозно болен. Не искам да ви наранявам. Аз ще изляза победител от тази битка. Улесняваш ми задачата. Забавно. Най-добрите ученици на Чин Ли един срещу друг. Искате да се забавлявате? Много добре. Няма да ти остана длъжник. Много хитро! Какво ще кажеш? Давам ви 6 от 10. Не повече. За всеки път, когато хвърляхте пръчка на някое куче и казвахте «Донеси». Донеси! Добре, а сега по-сериозно. О, не. Този белег. Вас съм охапал. Били сте вие. Очудва ли те?